Не към Греъм Кери. Размениха позициите си Кери и Георги Йомов. Добра работа на Греъм Кери. Спасяване на... Обсато трябва да внимава и спасява своята врата. Жеферсон. Топка, която стига до Юрген Матей от голи. Санкаре. Амос Юга. Али Сол. Перфектна възможност за Сол. И ето, че резултатът е открит. Минутата е 27-ма. ЦСКА повежда в резултата. След серия от добри положения, армейците разпечатаха вратата на гостите. Кой друг, ако не Али Сол? Грам Кери. Сега контратака в червено. Кери за Георги Йомов. Удар на Георги Йомов. Спасяване. Кери. Хубаво центриране на Грем Кери и спасяване на Хансен след удара с глава. Санкаре влезе в комбинация с Амос Юга. След това и Али Сол. Отново Санкаре. Георги Йомов. Ето го първото попадение за Георги Йомов в червената фланелка. ЦСКА вече води с 2 на 0. И това е далеч по-убедителен, далеч по-комфортен аванс за футболист Жеферсон. Сега трябва да внимават Юрген Матей и Валентин Анто. Възможност за гостите и те се разписват. Гола е Себастиан Пингел. Точно след час игра. Аванса на ЦСКА е намален на половина. Сол. За Жул Кейта. Може ли да завърши точно Кейта? Да, в 83-та минута. Жул Кейта се разписва във втори пореден матч и струва ми се тук някъде.